Това е айс. Има и от 200 с чашки. Леле, чашки моите баси. Няма едно малко, едно голямо. Има ето 70 евро моите. Те са най-скъпите. Леле. Sabe cambiar el polinesio del perfil. Ahora, de mis champán, ¿te prechas en la mujer? Это va, видишь, джентълмен чаш 80 евро с чашка. Стой тука. Не 80, ами 18 глупак. Да, 18 евро. Ефтино. Джентълмен е много най-хубаво. Резерве. Това не знам да резерве. Айде доста си. Нема вече, нема. Джентълмен е вътре май с коня. Ето Джемсън на 13 евро. Джемсън, а колко го е взел сега на ден? 13 евро? Още 13 евро се даде. Графи с чашка. Давате. Она взяла красивите, само който е на сушата. Айде, ела. Ела. Мишпаба. Ела. Ела. Ела, аман. Ето аман.